Здравей, приятелю! Това, което ще споделя с теб, са едни от най-важните думи, които някога си чувал в живота си. Те обясняват връзката между Бога и човека. Не е нужно да държиш пред себе си илюстрованата брошурка, но ако я използваш, тя ще ти помогне да запомниш информацията от тази касета. Можеш да спреш по всяко време за размисъл върху това, което си чул. Нашата препоръка е първо да изслушаш цялата касета наведнъж и тогава да я пуснеш от началото, като спираш от време на време, за да осмисляш нещата по-дълбоко. В началото съществуваше единствено Бог. Нямаше нищо друго. Бог създаде света и заповяда на светлината да засияе. Той създаде слънцето да владее деня, а луната да владее нощта. Бог е добър и Той царува над всичко. Думите, които чуваш, идват от книгата Божия. Тази книга е Словото Божие, което ни разказва за Бога и Неговите пътища. В нея са записани думите на много различни известни пророци. Бог обича всички хора. Тази книга обяснява защо Бог трябваше да отдели себе си от хората, които обичаше толкова много. Тя също обяснява как Бог изработи план, за да доведе хората обратно при себе си, за да бъдат Негови приятели и Негови деца. Тази книга се нарича Библия. Бог създаде всичко чрез думите, които Той изговори. Той каза да бъде и стана така, както Той каза. Той изрече дума и небето бе създадено. След това по същият начин Той създаде всички живи същества – рибите във водата, птиците в небето и всички животни. По този начин Бог извика всичко в съществувание. Той беше доволен, защото всичко, което създаде, беше добро. Всичко беше много добро. Бог направи първия човек от праха на земята, а първата жена от реброто на мъжа. Бог ги обичаше. Тогава Той извика Адам и Ева и им даде власт на цялото творение. Те бяха Негови приятели. Бог направи Едемската градина за тях, за да живеят в нея. Бог разговаряше с тях в тази градина. Беше им позволено да ядат от всеки плод в градината, с изключение на плода на едно от дърветата. Но те избраха да не се подчинят на Бога и ядоха от забранения плод. Адам и Ева съгрешиха против Бога и с това разрушиха приятелството си с Него. И Той трябваше да ги накаже. Бог мрази греха. Той изгони Адам и Ева от прекрасната градина. От тогава насетне хората трябваше да работят усърдно, за да придобият храната, от която те се нуждаеха. Грехът също донесе болка, страдание и смърт. Адам и Ева имаха двама сина. Техните имена бяха Каин и Авел. Каин завиждаше на Авел и един ден той го уби. Бог наказа Каин поради това проклето деяние. Бог е много наскърбен, когато човек съгрешава. Грехът е това, което ни отделя от Бога. Бог и човекът не можеха повече да имат близкото приятелство, което Бог желаеше. Адам и Ева имаха и други деца. Много поколения и години преминаха. На земята вече имаше много хора. Много потомци на Адам и Ева. Но никой не се подчиняваше на Бога. Хората ставаха все по-лоши. Грехът стана толкова голям, че Бог реши да погуби всички тях в голям потоп. Имаше само един човек, който обичаше и се подчиняваше на Бога. Неговото име беше Ной. Бог каза на Ной да построи огромен кораб, наречен Ноевият ковчег. И така щеше да спаси Ной и неговото семейство на кораба. За да построи ковчега на Ной, му трябваха много години. През цялото това време, Ной предупреждаваше хората относно тяхните лоши пътища и наказанието, което Бог щеше да изпрати. Но хората не вярваха на неговите предупреждения. Те не искаха да се обърнат от злите си пътища.
Бог доведе животни от всеки вид при Ноя и той ги въведе в кораба. Тогава Ной заедно с неговата жена и трите му сина, всеки със своята си жена, влязоха в кораба. В ковчега имаше само 8 души и животните. Тогава Бог затвори вратата. След 7 дни Бог изпрати обилен дъжд и вода изпод земята. След 40 дни цялата земя беше покрита с вода. Беше вече много късно за останалите. Всички хора се издавиха. Но Ной и неговото семейство бяха съхранени в ковчега, защото те повярваха и се подчиниха на Бога. Много години отминаха и потомците на Ной станаха много различни племена. Аврам беше един от тези потомци. Той беше човек, който обичаше Бога и му се подчиняваше. Бог обеща на Аврам, че неговото потомство ще стане голям народ. Аврам и неговата жена Сара нямаха деца, но продължаваха да вярват на Божието обещание. Когато те бяха вече остарели, им се роди син, когото те нарекоха Исак. Бог обеща да извърши нещо много специално чрез Исак и неговото потомство. Но на Аврам му се родиха деца и от друга жена. Едно от тези деца се казваше Исмаил. Той стана баща на арабските народи. Потомците на Исак също станаха многоброен народ, наречен Израил. Един от потомците на Исак беше Моисей. Той също вярваше и беше послушен на Бога. Бог повика Моисей на една планина, където той му говори. Бог му даде закона, за да получава людите. Моисей слез от планината с 10 заповеди, написани на каменни плочи. Божият закон беше за всичките хора. Неговите заповеди са добри. Заповедите, които Бог даде на Моисей, бяха за добро на всички хора. Те ни казват, че ние трябва да обичаме, да служим и да се подчиняваме на живия Бог. Ние не трябва да си правим идоли или да им се покланяме. Не трябва да използваме името на Бога по непочтен начин. Всички хора трябва да отделят един ден в седмицата за почивка и служение на Бога. Децата трябва да се покоряват и почитат своите родители. Ние не бива да убиваме, да прелюбодействаме или да крадем. Не бива да лъжесвидетелстваме и да не пожелаваме неща, които принадлежат на други. В онези времена, когато човек съгрешаваше чрез нарушаване на Божият закон, той трябваше да пожертва агне на Бога. Агнето умираше вместо нарушителя. Това напомняше на грешника, че не бива да се нарушава Божият закон и че това беше много неприятно на Бога. Агнето беше символ на много по-голяма жертва, която щеше да бъде направена по-късно. Жертвата, която самият Бог щеше да извърши. Тя щеше да отнеме греховете на всички хора, които приемат Божията жертва като жертва за техните грехове. Бог планираше да изпрати Исус на света и да стане жертва за греховете на всички хора. Бог каза това на няколко от неговите пророци и те писаха за това в Библията. За Исус се каза: «Вижте Божието агне, което отнема греховете на света». Исус се роди по много специален начин. Ангел от небето бе изпратен при една млада девица на име Мария. Мария беше сгодена за мъж на име Йосиф. Ангелът каза на Мария, че Бог ще й даде дете, без тя да е била с мъж. Мария знаеше, че Бог сътвори небето и земята само като изрече дума. Тя знаеше, че Бог би могъл да направи това, което ангелът обеща, и му повярва. По много специален начин Бог беше баща на Исус. Ангелът се яви на сън и на Йосиф. Той му обясни, че Мария не е била с друг мъж, но че Бог извършваше нещо специално чрез нея. Той заръча на Йосиф и Мария да нарекат детето Исус, което означава Спасител. Йосиф се подчини на Бога и не споделяше легло с Мария, докато не се роди бебето.
По това време царят нареди на всички хора да се върнат по родните си места за преброяване на населението. Мария и Йосиф трябваше да отидат в града Ветлием. Когато пристигнаха там, нямаше къде да отседнат. Всички къщи бяха препълнени с хора и затова те се настаниха в един обор при животните. Там Мария роди детето Исус. В същата нощ ангел се яви на овчарите, които пазеха стадата си в полето. Той им каза, че това специално дете, което трябваше да стане спасител на хората, се беше родило наблизо. Тогава неочаквано много други ангели се появиха на небето, пеейки и хвалейки Бога. Овчарите отидоха да видят бебето Исус. Те разказаха на хората в околността как ангелите им се явиха. В Библията не се говори много за ранния живот на Исус. Там се казва, че Мария и Йосиф заведоха бебето Исус в Египет, когато царят се опитваше да го убие. След това те се върнаха в Израел, в града Назарет. Исус растеше в мъдрост и сила и благодатта на Бога беше върху него. Когато Исус беше на 12 години, Мария и Йосиф го заведоха в Ерусалим. Там той разговаря с учителите и лидерите на Израел за Бога. Той ги изслушваше и задаваше и отговаряше на въпросите им. Те всички бяха изненадани от неговото огромно знание за Бога. Когато Исус беше на около 30 години, той започна да поучава хората относно Бога. Много хора вярваха на неговото учение и той стана много известен на всички. Исус имаше голяма сила от Бога да върши чудеса. Той беше способен да изцерява болни. Той извикваше мъртви и те оживяваха. Исус дори ходеше по повърхността на морето. Той извърши велики чудеса в присъствието на множество хора, като доказателство за това, че беше изпратен от Бога и имаше власт от Него. Той можеше да изговори дума и тя се сбъдваше в момента на изговарянето. Исус беше изключителен и много хора го познаваха. Исус вършеше много велики неща и много хора го следваха. Той беше любящ, изцеляваше болните и поучаваше в Божиите пътища. Исус беше праведен. Той не извърши никакъв грях. Исус винаги правеше това, което Бог изискваше от него. Той дойде да ни покаже Божията любов и да спечели отново хората, за да следват Бога и да ходят в Божиите пътища. Но имаше влиятелни религиозни водачи, които бяха много ревниви към Исус. Те не искаха да признаят, че бяха нарушили Божия закон и че бяха грешници като останалите хора. Техните сърца бяха закоравени и не искаха да повярват, че Исус беше изпратен от Бога. Те разпространяваха лъжи за Исуса и го арестуваха. Биха го, а войниците сложиха корона от тръни на главата му и му се подиграваха. Исус можеше да им се противопостави и да ги спре, но не го направи. Той дойде на света, за да се пожертва за греха. Неговият живот щеше да бъде пожертван за греховете на всичките хора. Исус щеше да вземе върху себе си наказанието, което хората заслужаваха. Войниците приковаха Исус на дървен кръст. Тогава те изправиха кръста и Исус увисна на него и умря. По това време беше прието да убиват най-лошите престъпници по този жесток начин. В този ден още двама престъпници бяха разнати на кръст. Но Исус не беше престъпник. Той беше невинен. Не беше извършил нищо лошо. В този ден той умираше за греховете на другите хора, а не за своите собствени. Той умираше за греховете на хората, които бяха живи тогава, но също и за греховете на хората, които щяха да живеят след това. Неговата смърт отнема греховете на всички,
които искат да се обърнат от техните грешни пътища и да приемат неговата жертва като жертва за техните собствени грехове. Когато Исус умря, Той извърши съвършеното жертвоприношение със своята безгрешна кръв. Той заплати цената на греховете на всички хора. Бог каза, че вече не е нужно никакво друго жертвоприношение, защото Исус извърши съвършеното жертвоприношение. Противниците на Исус мислеха, че бяха успели да го погубят. След Исусовата смърт на кръста, негов богат приятел положи тялото му в гроб, който беше купил за себе си. Войниците затвориха гроба с огромен камък. На третия ден, рано сутринта, няколко жени отидоха при гроба, за да изпълнят подобаващия погребален обичай. Те се изненадаха, когато намериха камъка отместен на страна. А Исус го нямаше вътре. Изненадата им беше още по-голяма, когато видяха двама ангели, които им казаха, че Исус е жив. Тези пратеници от Бога им казаха много ясно, че Исус възкръсна от смъртта. След като възкръсна от мъртвите, Исус посети някои от своите ученици. Той разговаря с тях и яде с тях. Тома, един от неговите ученици, чу за него, но не искаше да повярва, че Исус е жив. Той каза, докато не видя раните от пироните и не се докосна до него, няма да повярвам. Исус посети своите ученици отново, когато Тома беше там. Исус се обърна директно към Тома, а той падна на колене пред него и този път повярва. Исус му каза, ти повярва, защото ме видя. Благословени са тези, които без да видят повярват. След неговото възкресение, Исус ходеше след хората за около 40 дни. Много хора го видяха и се увериха, че е жив. Сега беше време вече за Исус да се върне на небето. Той извърши работата, за която беше дошъл на земята. Исус каза на своите последователи, че те трябва да отидат и да разкажат на всички хора по целия свят какво беше извършил Той за човечеството. Тогава Исус се издигна от земята и се възнасяше все по-високо и по-високо, докато се изгуби в облаците и изчезна от погледите на хората, които го гледаха. Точно тогава се появиха два ангела. Те казаха на учениците, че един ден Исус ще се завърне обратно по същия начин, както си отиде. Сега Исус е на небето и приготвя място за всички, които вярват в Него и го следват. Той даде възможност и на нас да дойдем при Бога. Защо Исус умря на кръста? Исус умря, за да спаси грешниците от наказанието на греха. Исус не извърши никакъв грях. Той умря, за да отмахне греха, който ни отделя от Бога. Кръстът ни напомня за това, че Исус е безгрешното и невинно Божие агне. Той се пожертва за нас. Когато ние повярваме в Исуса и се покаем, Бог ни прощава греховете. Ние ставаме Божии чада и Негови приятели. Когато Исус беше на земята, Той говореше така, че хората да могат да разберат Божиите пътища. Той поучаваше, че има два пътя. Всеки човек започва от широкия път на греха, който води към погубление и наказание. Ние всички сме съгрешили чрез дела, които са неприятни за Бога. Исус каза, че ние трябва да изоставим широкия път и тръгнем по тесния път, който води към Бога и небето. Единственият начин да тръгнем по тесния път е чрез Исус. Ние можем да направим това, което трябва, като се покаем от своите грехове и приемем жертвата на Исус на кръста. Защо да не му кажеш от сърце, Господи, ти си велик и свят, но аз съм грешен. Аз изповядвам моя грях пред Тебе. Аз вярвам,
че Исус умря на кръста, за да заплати моя грях. Моля те, прости ми. Изми моето сърце и ме направи Твое дете. Аз искам да следвам пътя на Исуса и да дойда и да живея с Теб в рая, когато умра. Благодаря Ти, Татко. Амин. Исус приема хора от различни племена, народи и езици. Когато те повярват в Него, те всички стават деца на Бога. Въпреки, че произлизат от много различни националности и култури, те всички принадлежат на един род, семейството на Бога, обединени чрез Господа Исуса Христа. Те вървят по тесния път, който води към небето. През нощта, един религиозен учител на име Никодим дойде да разговаря с Исус. Исус му каза нещо много необикновено. Той каза, че всеки, който иска да принадлежи на Божието семейство, трябва да се роди отново. Ние ставаме част от семейството на нашите родители, след като се родим в него. Когато идваме в Божието семейство, то е като че ли сме се родили отново. Първото е физическо рождение, второто е духовно рождение. Ние сами не можем да променим себе си. Святият Дух на Бога ни дава нов живот. Когато вярваме и следваме Исус, ние ставаме нови хора, Божии люде. Преди Исус да се върне обратно на небето, Той обеща на Своите последователи, че ще им изпрати дарът на Божия Святи Дух. На десетия ден след Исусовото възнесение беше юдейски празник. Евреите, които живееха между много други народи, отидоха в Ерусалим, за да го отпразнуват. Учениците на Исус бяха също там, всички събрани на едно място. Изведнъж Божият Дух дойде и изпълни учениците, както Исус беше обещал. Юдеите, които бяха дошли от други народи, се изненадаха, когато учениците започнаха да говорят на тяхните езици за чудесните неща, които Бог беше направил. Божият Дух е мощен и днес. Святият Дух живее във всеки истински християнин и му дава сила да обича и да се покорява на Исус. Преди да повярва в Исуса, човек е като слепец, ходиш в тъмнина. Той се спъва и често изпада в грях, защото той няма светлина, която да го води. Когато ние се доверим на Господа Исус, ние ставаме като човек, който върви по прав път в слънчев ден. Исус каза: Аз съм светлината на света. Ако някой ме следва, той няма да върви в тъмнина. Бог дава Своя Святи Дух, за да помага на всички вярващи и да ги получава в Неговия начин на живот. Християнинът е нов човек, който желае да се подчинява на Словото Божие. Той е благодарен, че Бог е простил грехът му. Вярващият човек в Исус не бива да прелюбодейства, убива, краде, служи на идоли или други богове. Святия Дух ни дава сила, за да се отървем от злите дела и вършим добро. Когато едно семейство върви по Божия път, мъжът обича жена си и жената уважава своя мъж. Това е, което Словото на Бога заповядва. Те си помагат и насърчават един друг и учат техните деца да обичат Бога и да се покоряват на Словото Му. Християнското семейство се моли и работи за Бога. Исус поучаваше Своите последователи да обичат всички хора, дори тяхните неприятели. Ние трябва да помагаме на всеки в нужда, дори на хората от други народи и религии. Исус разказа случката за един човек, който пътуваше за друг град. Разбойници го нападнаха и пребиха.
По пътя мина човек от друга религия и намери ранения пътник. Той му помогна, защото този човек беше в нужда. Той не пожела да му се заплати. Исус каза, че и ние също трябва да правим добри дела. Някои хора, преди да започнат да следват Исус, са във връзка с Сатана или с зли духове, или просто вярват в идоли и фетиши. Исусовите последователи не трябва да са приятелски настроени към зли духове. Ние не бива да се страхуваме или да се боим от тях. Господ е по-силен от Сатана, злите духове, идолите или фетиши. Християните са свободни. Те трябва да странят от всичко, което принадлежи на Сатана или на зли духове. Ние, вярващите, не бива да се страхуваме от дявола. Трябва само да поискаме Бог да ни помага и предпазва. Имаше един човек, който беше обладан от зли духове. Въжете и вериги не можеха да го задържат, понеже демоните отвътре бяха много силни. Исус заповяда на демоните да излязат от него и те го напуснаха. Този човек беше освободен от силата на демоните и отиде да разкаже на приятелите си какво Исус бе направил. Исус наистина е по-силен от злите духове. Той избави много хора от властта и контрола на дявола. Сатана и злите духове се подчиняват на Исус. Ако ти си обезпокояван от зли духове, поискай други вярващи да се молят с теб. Моли се всесилният Исус да ги изгони. Ако ние обичаме и сме послушни на Исуса, Той живее в нас чрез Святия си Дух. Неговата сила ни предпазва и Сатана не може да ни навреди. Сатана често се опитва да изкушава Божиите чада да спрат да следват Исус. Дяволът иска ние да забравим Бога и Неговите пътища и иска да ни изкушава с неща като пари, хубави дрехи, цигари, неморалност и алкохол. Той иска да вярваме, че тези неща ще ни направят щастливи. Но Сатана е лъжец. Той само се опитва да ни измами и обърне против Бога. Святия Дух обаче ще ни помага да устояваме на изкушенията, когато се доверяваме на Господ и го следваме. Исус разказа следната случка. Млад момък напусна дома си и отиде в далечна страна и направи много лоши неща. Той блудства, похарчи всичките пари, които баща му бе дал и много съгреши. След като парите му свършиха и той обедня, настана голям глад. Той съжаляваше за своите грехове и се върна при баща си да поиска прошка. Баща му го обичаше много и прие младия момък обратно. Този разказ ни показва, че ако ние съгрешим, трябва наистина да се разкаеме и да се откажем от греха. Бог много ни обича и поради жертвата, която Исус направи за нас, Бог може да ни прости и приеме обратно при Него. Какво правят Божиите люди, когато са болни? Те могат да се молят в Исусовото име, вярвайки, че Той ще направи най-доброто. Те не бива да се молят на нищо друго или да търсят екстрасенси. Бог може да изцели болният или да му помогне с подходящо лекарство. Бог ни обича и направлява всичко, което става с Неговите деца. Бог предпазва вярващия от Сатана, така че ние не бива да се страхуваме. Исус е с нас и ни дава мир във време на беда. Ние всички знаем, че един ден ще умрем. Но какво става след смъртта? Библията, Словото на Бога, казва, че когато християнинът умре, неговият дух отива да бъде с Господа Исуса Христа. Неговите приятели не трябва да се препълват със скръб.
Ние не бива да се страхуваме от смъртта, защото знаем, че Бог ни обича и ни е спасил от греха чрез вяра в Христа, който се жертва за нашите грехове. Невярващите нямат това чудесно бъдеще на вечен живот след смъртта. Те отиват в място на наказание, защото са отхвърлили Божия път. Всяка част от нашето тяло си има нейно собствено предназначение. Очите са за да виждаме, ушите за да чуваме, а устата е за говорене и хранене. Всички части на тялото работят заедно. Ако една от тях е болна или наранена, цялото тяло го чувства. Бог казва, че вярващите са части на едно и също тяло. Исус Христос е главата на тялото. Бог е приготвил работа за всеки християнин. Например, проповядване, пеене, поучаване, земеделие или дори готвене. Всеки трябва да работи за Бога и помага на цялото тяло да бъде здраво и силно. Всички вярващи трябва да се обичат един друг и да работят заедно, иначе тялото не би било силно. Всички вярващи трябва редовно да се събират заедно за служение. Ние изучаваме Библията, пеем християнски песни и се молим. Трябва също да донасеме в нашите дарения за Божието дело. Бог също заповядва да възпоменаваме смъртта на Господа Исуса Христа. Неговият народ участва в Господната трапеза чрез приемане на хляб и вино. Хлябът ни напомня за тялото на Господа Исуса, което бе приковано за нас на кръста. Виното е символ на Неговата кръв, която беше пролята за очистването ни от греха. Ние си спомняме за Неговата смърт по този начин, докле Исус се върне отново на земята. Един ден Господ Исус неочаквано ще се върне обратно на земята, точно както и обеща. Той ще дойде да вземе цялото Божие семейство. Исус ще възкреси всички Божи люде, които са умрели. Техните гробове ще се опразнят. Божите хора, които са живи, ще заминат с тях. Ние всички ще се срещнем с Господ Исус Христос в облаците и ще останем с Него завинаги. Невярващите ще останат, за да се изправят на съд пред Бога. Ние не знаем точно кога Исус ще се завърне, но ние трябва да бъдем готови, очаквайки Го. Както плодното дърво дава плод, така Святия Дух произвежда добри плодове в живота на вярващия. Исус каза: Аз съм лозата, а вие сте пръчките. Ако прибъдвате в мене и аз във вас, вие ще давате плод. Божият Святия Дух живее и работи вътре в нашите сърца. Плодовете, които Той произвежда, са любов, радост, мир, дълготърпение, благост, вярност, смирение и себеконтрол в живота ни. Ако пръчките на лозата не дават плод, те се отрязват. Те умират и се изгарят. Последователите на Исус дават изобилен плод по този начин, възхваляват и почитат Бога, нашият небесен баща. Исус каза на своите последователи, че те трябва да отидат и разкажат на другите чудесната вест, че те могат да бъдат избавени от грях и вечно наказание. Много хора са объркани от това, което мислят, че християните вярват. За тях е голяма мистерия. Те може би да си помислят, защо тези хора са толкова различни? Защо правят всичко това? Какви са техните мотиви? Ако ти си християнин, ти трябва да помогнеш на другите да разберат, че Божията блага вест е за всеки. Божият Святи Дух ни помага да бъдем мъдри и смели, следвайки Исуса. Приятелю мой, аз се надявам, че този запис беше интересен за теб и ще ти помогне да разбереш по-добре
в какво вярват истинските християни, защо те трябва да бъдат активни. Можеш да се върнеш и да прослушаш тази касета отново още много пъти. Спирай записа, на което и да било място, и размишлявай върху тези важни думи. Попитай се, дали аз следвам Бога по начина, по който аз трябва да го следвам? Говори на Бога от вътрешността на сърцето си. Той обича всички хора. Той обича и теб.